Така, здравейте! Снимам втори епизод на Surgeon Simulator. Сега ще присъдим сърце на Боб. Не знам, значи първо му присаждаме мозък, сега сърце, после бъбреци, после пак сърце, после пак бъбреци, после пак мозък, само че в линейка всичко това. Накрая специалната мисия присъждаме се в космоса. Не знам какво ги правите и бъбреци, сърца и мозъци, но просто не знам. Ако не беше, то нямаше да имам ленти. Парема! Ще показвам среден. Не, това е дзевка. Лошо. Арема, тук ли си чупи тази кост? Стой! Не! Ох, зехко. Не! Стой! И прецаках се яко. Мани се, трябва ми инжекция. Значи като се обложиш на инжекцията си трябва един екран, нищо не виждаш, но много лошо и ти е много гадно. Лошо се вижда, всичко че е размазано, бави ти. Но това е кратко. Една-две минути време. По-второ този. С които минути ти ще си убие своя пациент. Много гадно това. Така че трябва да внимавате като взимате инжекции. Още не бях превъртял играта, бях на специалната мисия, единствената специална операция в космоса и се проборох на тъпата инжекция, защото там всичко лети без и не успя да я хвана правило, като се проборох, ми спря и като ми баби и ми е замъглена екрана от инжекцията, просто нищо буквално се вижда. И ти го убиваш от такива чума. Айде не! Значи, да не мислите, че е много лесно. Всеки видеоклип, който качвам, ще бъде успешен. Тази операция правя поне за 20-50. Много пъти, то всъщност много пъти съм играл, докато успея. Има си начин, че човек свиква. То е с начин. Свикваш. Не е така. Примерно, не е така на късмет. Примерно, ето, аз като играя примерно 10 операции, не ми е успешно, преди обратното. От 10 операции една е успешна, а другите не са успешни. Дори това няма да се занимавам да го махам. Право. Аз колко нощчета хванах? Значи екранът ми е цял, защото не знам защо, така се свали играта. Аре, сърценце, ще отрежа. Ще отрежа.
Айде! Их, колко лошо. Мисля, че вече мога го вада, но не съм сигурен. И не мога да го извадя. О, не. Няма успея. Yes. Отряза го. Тече много бързо, така че бързо трябва да действаме. Айде! Айде! Мани го! Куш! Така! Айде! О, не. 700. О, да бе! Това е едно прецакващо. Направи го и добре, довиждане и чао!